Вече един час търсим къде я паркираме. Та има къде е. Точно нас е. Обиколихме половин София. Има около много. Сега тук що хора мина автобуса на Испания. Деки полицайите тук полиции фърчат. Направо трагично. Затова... Да. Аз знам, да, ще паркираме някъде. Има още час и... 2 часа. Да, почти 2 часа има до началото на мача. Би трябвало да намерим къде да паркираме, но... Тази улица, където преди малко бяхме минали, между другото хора видях Банко Елел, където бяхме минали, беше отворена, сега е затворена. Отново хора сме насам. Има от Враца хора. Направо вече не знам. Тати ми казва и аз да гледам за паркоместа. Тук има някакъв паркинг. Който няма места вече. Да. Тук е някакъв хотел. Хора, аз гледам за места. Те или иначе. Затова много не се включваме. Тук е стадиона на ЦСКА, Българска армия. Викам това тук не е ли паркинг, ма те продават коли. Аз ще завиваме, тук па ще търсим тази кола направо. Продължаваме да търсим хора. Някой ако тръгне... Да. Просто ако някой тръгне... Тук няма ни слизат нито... Да, да, хора. То нема и човек къде да се качи, някъде на бордюра, нема то. Буквално то е пълно навсякъде и на пазар, навсякъде е пълно. Тук тази бариера няма за вода, то се лича. Да, хора. Търсим паркоместа. Не знам, просто намерим ли места, веднага почвам да снимам като влезам в стадиона вече, защото вече се дразня и аз. Сега той че тук влиза някъде. Да видим какво е това за Бога. Гаражи има някакви. О, хора! Намерих ми паркоместа. Тук какво пречи да спреш? Да, спирам не. Айде хора, спряхме най-накрая, ес! Ес! Тук до това. Ето ще спрем. Ето хора, тати се навира. Тати се навира, тук спрем. Това е категорично. Ето, паркираме, просто. Намерихме някакво парко място и така, не знам. То избухна, почна да снимам буквално. Така хора, най-накрая. Бамбоксваме! Между другото хора, чувам микрофоните на стадиона. Хора, запътваме се към стадиона и чао.